Сега ексклузивни кадри и разкази, които събраха екипа на Глас Нюз и Тина Ивайлова след зрелищните арести на началника на Трето районно управление в Пловдив и още шестима полицейски служители. Вижте! Защо ви задържат вас и част от служителите на Трето районно или както сте известни с ударната бригада на директора на Пловдивската полиция? Само по поръчки ли работите или вършите и нормална полицейска работа? Предимно нормална полицейска работа. Смятате ли, че достойно носите пагона? Да, смятам. Самите те се превръщат в престъпници с пагон. Това нещо, докато съм аз министър, няма да търпя. Касае извършването на тежки криминални престъпления в съучастие с полицейски служители. Наричат ги ударната бригада на Пловдивската полиция или главна дирекция Трето районно. Работят ударно на територията на всички райони в Пловдив, както и извън границите на града и областта. Използват частните си коли и дори униформените им служители не носят полицейска униформа, когато са изпратени да изпълняват поръчки. Използват пагона, за да нарушават закона, като в случая със склад за съхранение на марихуана за медицински цели в село Болярци, област Пловдив. Петър, това е 12, слушам ви. Добър вечер. Работя в фирма Тя отглежда технически коноп, който ни е в склад в Болярци. Тъй като имахме кражба, си го наблюдаваме. Сега засякахме автомобил с една регистрация, която е съмнителен и ни се представиха за полицаите. Изобщо не бяха никакви полицаи. С каква регистрация? РВ. Да може да отидем и да проверим и вътре да няма някакви най-страх на мички да влезнем. Това е телефонно обаждане към спешния център 112. Месец преди това в склада, който е собственост на частна фирма, са извършени няколко кражби на марихуана за медицински цели. Затова и жената, която отговаря за него, заедно с сина й, често го наблюдават през нощта, както в нощта на 5 срещу 6 април. Имахме технически коноп сяк на полето с документи с разрешителни. Разбрах и чакате да се свържим с полиция. И тази кола, която сега ми визирахте регистрационния номер, в момента в Болярци обикаля, така ли да разбирам? Не, тръгнала по тока Пловдив. Госпожо, разговаряте с полиция, да обясните, моля. Добър вечер. Добър вечер. Технически коноп, където имаме. Преди малко ще отходим и се наблюдаваме. Синът ми с колата отзад. Зад склада е затякал кола СИФ Пасат с регистрационен номер РВ и излиза и се представили за полицаи. И той ми прозвани и вика: майко, нали трябва да дойде, защото полицаи, тъй като чули, че някой, нали, ще идва, веднага му дали личната карта и тръгнали. Сега искам да проверим и склада, да няма вътре някой да крадат. Защото преди колко време, нали? Не, той си дойде в нас, той е самичък, какво ще прави там, те са много дълги. Да, просто добре, ясно. Елайте вие, за да може да отидем. Добре, значи, добре, сега ще изпратя колега. Спокойно, сигнала ви е прият, госпожо. Сигналът е прият, но по него не е работено. По-късно разбираме защо. Същата вечер получаваме сигнал и ние, че в склад за съхранение на марихуана в село Болярци е извършен опит за кражба. Подаваме сигнал до прокуратурата и вътрешна сигурност. След наша проверка става ясно, че автомобилът, на който жената диктува регистрационния номер, е собственост на Самуил Хаджиев, началникът на Трето районно в Пловдив. Шофира го без притеснения до деня на ареста му. Нашата частна кола ли е? Защо с тази частна кола ходите по складове за марихуана? Благодаря. Да, има колици на камерите. Има там номерата ми. Мисля, че ги има и тях. Но той не е взето нищо, разбираш ли? Просто явно само са такова.
Явно са приготвили точно. Приготвили са да изнасят около 500 кг марихуана, гледана за медицински цели по данни на прокуратурата. Стойността на количеството е милиони левове. По наша информация, преди това полицаите тествали качеството на конопа не в специализирана лаборатория, а през известни пловдивски дилъри, които са потвърдили, че могат да продадат стоката. Знаят за какво става въпрос, вече всичко разбрано, нали? Каква е хронологията на случилото се на 5 срещу 6 април? Според наши източници, по-рано през деня на 5 април, секретен пост от цивилни полицаи наблюдават и обикалят района около склада. Докладват на Хаджиев дали има движение и дали влизат и излизат автомобили. Над вечер с личния автомобил на началника на Трето районно, в извънработно време, до склада идват самият Самуил Хаджиев и лично директорът на Пловдивската полиция Йордан Рогачев. По наша информация, Хаджиев носи шапка и маска, за да не бъде разпознат от камерите. Решено е да се действа, но на секретният пост е обяснено, че всичко е наред и собственикът на склада има всички надлежни разрешителни. Тази версия обаче е само за секретния пост. Разпоредено е на полицаите да се прибират и да не се занимават повече с този склад, защото всичко е законно. Рогачев и Хаджиев се връщат в Пловдив. Забележете! Около полунощ, началникът на Трето районно отново идва в селото с един от най-доверените си хора, който е острие на наказателния отряд. Служителят от отдел криминална полиция Атанас Качаков. Връщат се, за да извършат кражбата, която е осуетена. Не бяха трима човека в колата. Знаем и кой е и третият полицейски служител. И той е част от ударната бригада. Но за него ще ви разкажем по-късно. Сега засякахме автомобил с една регистрация, която е съмнителен и ни се представиха за полицаите и защото не бяха никакви полицаи. Права е! Хората от ударната бригада не приличат на полицаи. Когато обаче са били забелязани, Хаджиев лаконично е обяснил, че става въпрос за полицейска работа, след което са се качили в колата и избягали. Той ми прозвани и вика: майко, нали трябва да дойде, защото полицаи, тъй като чули, че някой, нали, ще идва, веднага му дали личната карта и тръгнали трима мъже, били вътре в колата, излизали отзад. Доскоро Хаджиев разполагаше и с този скъп джип, пригоден за лов. Няколко дни преди ареста му обаче, той го продаде за над 30 000 лева. Но да се върнем към село Болярци. Потърпевшите от склада за марихуана са твърдо решени да си търсят правата. 100% няма да останат така нещата. И нещата не останаха така. След нашата намеса и разследването от страна на окръжна прокуратура Пловдив и вътрешна сигурност, бяха повдигнати обвинения на Самуил Хаджиев и Атанас Качаков. Според прокуратурата, обвиняемите са се възползвали от служебното си положение. Самите те се превръщат в престъпници с пагон. Това нещо, докато съм аз министър, няма да търпя. Случаят в Болярци и още няколко разследвания, по които екипът ни работи, са свързани с Трето районно. Едно от тях е мащаба на проституцията в страната ни. Още тогава ви показахме, че 80% от обявите на проститутки в известен сайт са на територията на Трето районно. От Каршака идвам до тук. Подкупи и проституция и в тази насока се работи, да. И още тогава, докато работихме по това разследване, ни беше дадено да разберем, че това няма да остане без последствия за нас. И последствията не закъсняха. Доказват го събитията след това. Месец след като излъчихме нашето разследване, на 12 март, издателят на информационните сайтове Traffic News, Glass News и още няколко медии, Александър Апостолов, е спрян за проверка при съмнителни обстоятелства в Пловдив. Спира го патрул на Трето районно в района на Шесто районно. След отрицателен
тест за алкохол и положителен за опиати, той настоява да му бъде направена кръвна проба. Няколко часа по-късно, в условията на неотложност, в жилището му е извършен обиск, при който полицейски служител открива в гардероба му салфетка, в която има 10 хапчета ксанакс и бяло прахообразно вещество, чието съдържание до този момент не е ясно. Аз съм бил следен една седмица с лични автомобили на служители на Трето районно, които са чакали удобен момент, в който да подадат сигнал към униформени служители, които да ме спрат и да се случи това, което всъщност се случи. Да ми се направи тест, който под някаква форма е компрометиран. Има категорични доказателства, че той е следен и е подавана информация на патрула, който трябва да го спре. И в двата случая го спира лично командира на отделение към Трето районно, младши експерт Чавдар Данев. Единственият в районното, който е авторизиран да прави полеви тестове за наркотици. Той също бе задържан по време на акцията в Пловдив. Само по поръчки ли работите или вършите и нормална полицейска работа? Предимно нормална полицейска работа. Кой ви подаваше информация къде точно да го спрете? Не мислите ли, че ви дадах достатъчно информация? Не, не ми дадахте никаква информация. Явно за тези служители е било изключително важно аз да бъда в въпросното Трето районно. Затова бях отведен там. Беше ми дадена възможност да разговарям с началника на районното, Самуил Хаджиев. Когато се качих горе при него, разговора, който водихме, беше в посока аз да не давам кръвна проба. По негови думи, той искаше да ми помогне. Аз казах, че нямам притеснения за кръвната проба и че искам да отида на нея. И с това разговора ни приключи. След като отказах да се съглася с резултатите от теста и отидох на кръвна проба, по мое мнение, те са сметнали, че трябва допълнително да ме компрометират и да се презастраховат. Затова на претърсването в къщи присъстваше служител на полицията и на съответното районно, който в момента също е задържан. И именно този служител намери веществата, които и до ден днешен са с неясен произход. Каза, тук има някаква салфетка. Сашо каза, извадете я и я покажете. Нека да се вземат отпечатъци, никой да не пипа. И поглеждам нагоре и той я държеше в ръцете и я извади, сложи я на спалнята, на леглото, отвориха я в присъствието на Сашо. Сашо каза, не е наша. Служителят и в този случай отново е довереният на Самуил Хаджиев от наказателния отряд Атанас Качаков, който в момента е с две повдигнати обвинения и постоянна мярка задържане под стража. Оказва се, че поемните лица и присъстващите на огледа нямат видимост до мястото, където Качаков открива салфетката с таблетки ксанакс и прахообразното вещество. Салфетката, където е била в гардероба, лично аз не съм я видяла. Просто аз гледах на другото място и аз се обръщам. Той държеше в ръката си бяла салфетка с гъната. Никой не е видял самата салфетка в гардероба? Не, не в гардероба, не. А вие казахте ли в полицията, че сте видяли салфетката в ръцете на полицая, а не в гардероба? Ми, не. И ми сме питали, много ми е чудно. Откъде може да дойде това нещо? Може и да е нещо натопена работа. Става ясно също, че кръвната проба на Апостолов е транспортирана до София от Атанас Качаков. Служителят извършил претърсването. И заради факта, че това се прави само от авторизирани за тази дейност служители, Апостолов подава жалба до районна прокуратура Пловдив с молба да му се направи нова кръвна проба пред независим прокурор или полицай. Жалбата остава без уважение. Към момента на Апостолов не са му повдигнати обвинения. Междувременно дадах кръв в Софийска лаборатория, която лаборатория изпрати изследванията ми в германска лаборатория. Абсолютно всички резултати за всякакви вещества от опиати, през наркотици, кокаин и всичко, което може да се сетите, е отрицателно. На 12 април служителите на Трето районно, начело с Атанас Качаков, извършват претърсвания и в дома на наше поставено лице, участвало в разследванията ни за проституцията в страната. Нямаше заповед, нямаше поемни лица и, както ви казах, нямаше и документ, на който да ни бъде съставен някакъв протокол. Казаха, ние сме от криминална полиция, кое е районно, казаха, че са от Трето. Стоян Тодоров ни предостави дома си като терен по време на разследването ни. Адресът отново е на територията на друго районно, но претърсванията се извършват от Трето районно.
През цялото време звънеше телефона на единия. Абсолютно нищо не откриха в къщи. Казаха, еми ние ще си тръгваме тогава. Напиши едно обяснение. Цивилният полицай накара униформения да слезе до колата да вземе. Те нямаха никакъв документ, на който да ми бъде съставен протокол, най-вероятно. И на един хвърчащ лист в къщи ми казаха, пиши това, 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 това. Написах в свободен текст някакви неща, които ми продиктуваха. В един и същи часови диапазон, едни и същи хора да правят арести и претърсвания и какво ли още не, няма как да е случайно. Не е случайна и проверката на човек от екипа ни. Кристиян Милчев беше преследван няколко километра от началника на Трето районно Самуил Хаджиев и спрян за проверка от същия патрул, в частност от Чавдар Данев. Случва се, докато работим по разследването за фондацията, която събира пари за болни деца, но те не достигат до тях. При излизане от нашия офис в Пловдив, забелязах, че след мен започна да кара началника на Трето районно управление Самуил Хаджиев с личния си автомобил. След като това продължи доста време, се зачудих какво става и защо, като на едно място дори спрях, за да видя този човек ще дойде ли да ми каже нещо и какво иска от мене. Милчев и Самуил Хаджиев се познават, защото екипът ни се е срещал с него и друг път. Той продължи да кара след мен, като впоследствие видях, че спира и непосредствено след това видях след мен, че тръгва патрулен автомобил с включени сигнални светлини, който ме настига измежду колите. Настигна ме и ме спря по средата на един мост, което беше безумно. Представиха се от Трето районно управление, Чавдар Данев и Иляна Даилова. Взеха ми документите, почнаха едни справки, едно говорене по телефон и близо половин час. Провериха ми автомобила, направиха ми проба за алкохол и след като нямаше за какво ми написаха един акт за липса на пожарогасител и аптечка. Само по поръчки ли работите или вършите и нормална полицейска работа? Предимно нормална полицейска работа. Наистина, кой ви поръча? Началника ли? Знаете, че ти заявления се дават от прес-центъра. Нали знаете? Кам, вие вече в момента не сте на работа, според мен. Против. Добре, де? Не съм и от... В момента не сте на работа, обаче. Но не съм отстранен. Говорите спокойно, особено. Сега не говорим за работа, а за поръчки. Ако ви поръчат да направите нещо незаконно, правите ли го независимо от всичко, само защото е поръчка? Независимо от всичко, вие може да си направите репортажа. Няма да коментирате кой ви поръча. То проследихте и Кристиян Милчев тогава. Кой ви нареди? Кой ви поръча да го спрете? Пожелавам ви успех и в службата, и в живота. И аз ви желая същото. По схемата с проверката на пътя и последвали претърсвания на домове са спирани много хора. Един от потърпевшите е Тоно Тързиев. Отново проверката прави същия патрул и същия полицай. И отново не в района на Трето. Чавдар знам, че се казва този човек, където ме спря. Фамилията не му я знам. И едно момиче имаше с него, Илияна. Като ме закараха в районното, ми направиха тест за наркотици. Какво показа кръвната проба? Положителна. Аз бях сигурен, че някакво да покаже, аз затова да отидех да дам кръв. 100% ме е манипулирана на пробата. Правиха ми обиск на колата в районното без поемни лица. Аз къде я знам, че няма да ми сложат нещо те в колата. Наско Качаков е най-големия наркоман. Защо на него не му направят един тест за наркотици? Да, полицая шмърка повече от всички останали. Аз лично съм го виждал, с мен е шмъркал. Ми те на половината полицаи да направят един тест, ще излезнат положителни. От това районно въпросното. Ето давам един пример, с нощи вечерям в и един от полицаите на Трето районно дойде и почна, ама аз искам като се видим да се поздравяваме, аз нищо лично, просто заповедта беше така. Вероятно е имало заповед и да излезе подробно прессъобщение, не съответстващо с никакви норми за публикуване на информация в полицейски бюлетин, достъпен за журналисти. Информацията е подадена от говорителят на областната дирекция на МВР в Пловдив, журналистическа Viber група, на вниманието на прес-центъра на МВР. Нормално ли е информация да се поднася по подобен начин? Или това се случва само в Пловдив и не представлява проблем, когато задължително някой трябва да бъде дискредитиран? Пишат баща ми, пишат други хора. Спрях го ли си мена? Защо? Кой им дава това право? Ударната бригада на Трето, на Рогачев, ударната бригада и на Самуил. Това не е тайна. Той целият град го знае.
Кои са хората от ударната бригада? Самуил Хаджиев през 2018 година е назначен като разузнавач в отдел криминална полиция при областната дирекция на МВР Пазарджик, където директор тогава е старши комисар Йордан Логачев. След това кариерата на Хаджиев тръгва рязко нагоре. Той е назначен за началник на РПУ Раковски през септември 2019 година, а след това е назначен за шеф на Трето районно в Пловдив. Първоначално е временно изпълняващ длъжността, тъй като няма необходимия стаж. Следствие заповедта му е променена на постоянна, с 8 дни преди законовия срок, както твърдят кадровиците в дирекцията. Заемайки поста, Самуил Хаджиев бързо се обгражда с доверени служители, които по-късно сформират наказателен отряд. Атанас Качаков, известен града като Качака, е острие на ударната група, събрана от Самуил Хаджиев. Той се ползвал с пълното доверие на Хаджиев и според негови колеги имал специални привилегии. За ролята му на утрас ще ви разкажем във втора част на нашето разследване. Само преди месец директорът на Пловдивската полиция Йордан Логачев обяви, че твърдо застава зад своите служители и техните действия. Аз си заставам зад служителите. Зад тези ли служители застава директора на Пловдивската полиция, който до този петък беше в болница. Във втора част на нашето разследване ще видите още кои са останалите от ударната бригада, схемите, по които са работили, и още за чадъра над проституцията и наркоразпространението. Ще ви покажем и как протича една оперативка с даване на поръчка и дискредитиране на посочени хора. Кой стои зад тези поръчки и кои са хората от андърграунда, които Пловдивската полиция покровите. Един дилър Красимир Манчоров, той иска да продава наркотици, той иска да завземе целия град. И понеже явно Рогачев му дава някакви криле и го покровителство, той сам се хвали, че наглася хората. Но той ще виж какво ще му случи, но не ще виж какво ще му случи. Ще чуете разкази от първо лице на хора, жертви на полицейски произвол от наказателния отряд. И те от арестата изкараха ме домата, почнаха да ме бият. Стъните са само кръв и те ги стрихат. Ще дадем яснота и още подробности по разследването в склада за съхранение на марихуана за милиони левове в село Болярци. Ще ви покажем и други оранжери, в които се отглежда полицейска трева. Следва продължение.